когато се налага, ще ги носим, няма никакъв проблем. Така трябва. Няма какво да го коментираме. Идете му снима, моля ви се. Ама много късно, вече заболяхме. Трябваше по-рано. Одобрявате ли? За, разбира се, кой има. Да не ви, да разтварим здравната това. Здравната система да има да, за други болести да лекуват. Тъй като можем да го избегнем, що да се мъчим.